Здравейте, готини пичове, аз съм Лезгар. Днес ще направим ревю на моя компютър и да започваме. Чакайте малко. What the fuck? Добре. Така. Оценката ми е 5.9. Процесорът ми е Intel Core i2 YAO. Нещо там. Добре. Инсталирана RAM памет 4 GB. Тип на системата 64 битова. Перо и докосване. Въвеждането с перо или пръст не работи с този дисплей. Име на компютъра ПК, пълно име на компютъра ПК, описание на компютъра, работна група в ORCGPOUP. Windows е активиран, оригинален софтуер на Microsoft. И на другата 00426 OEM 099266200010. Добре. Ами това е компютъра ми. Сега имам само Contra, SAMP, Minecraft и CSGO. Като снимам, вижте как забавя. И добре хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Доста е късичък, но аз само реших да направя ревю. Така че се видим на другия клип. Чао!